Благодаря. Аз съм заинтересован лице, така че ще бъда много кратък. Може да разглеждаме ситуацията като луз-луз. Тоест, отиваме на избори, като ако отидем на избори след моите разговори в Хасково, сигурен съм, че вие сте имали подобни разговори по места, въобще не е ясно дали ще отидем на избори заедно с ДБ. Ако отидем на избори без ДБ, няма да се борим за първо място, евентуално за трето. Нали, това също трябва да се дадем ясна сметка. Това е едното. Второто е, че другия вариант, който е да направим наш кабинет, аз мисля, че срока може да се бутне и до 12 месеца. Фундаментално това ще ни позволи да изчистим службите, да изгоним кадрите на ГЕРБ и на президента от места и да свършим някаква работа, свързана с еврозоната, Шенген, нали, и плана за възстановяване, въпреки че последното ще бъде по-малката част. С доста голяма доза на сигурност, че еврозоната и Шенген се случат. Чистката е говорена с всички, които искат да стават министри, че законно-незаконно трябва да изгонят всички директори и дирекции, шефа на регионална структура и на агенция. Първите 2 седмици. Което до някъде ще затапи приказката на че сме правили коалиция с ГЕРБ. И третия вариант, който е, нали, да се гласува наш кабинет, не мисля, че всъщност е реален. Единствената причина ГЕРБ да го направят е, ако сметнат, че това всъщност ще ни постави в толкова ужасна позиция. Представете си, че ни гласуват кабинет, след това ни гласуват бюджет. И по наше време трябва да спрем да плащаме пенсии или заплати, защото удреме разходния таван. Казват, ето тия наистина фалираха държавата. Може да разглеждаме ситуацията като луз-луз. Тоест, отиваме на избори, като ако отидем на избори след моите разговори в Хасково, сигурен съм, че вие сте имали подобни разговори по места, въобще не е ясно дали ще отидем на избори заедно с ДБ. Ако отидем на избори без ДБ, няма да се борим за първо място, евентуално за трето. Другия вариант, който е да направим наш кабинет, аз мисля, че срока може да се бутне и до 12 месеца. Фундаментално това ще ни позволи да изчистим службите, да изгоним кадрите на ГЕРБ и на президента от места. Чистката е говорена с всички, които искат да стават министри, че законно-незаконно трябва да изгонят всички директори и дирекции, шефа на регионална структура и на агенция. Ако пуснеш народа, както е структуриран в момента, да се репрезентира право, ние трябва да сме 10% с ДБ с всичко. Направихме леко ала-бала през президента, ала-бала през президента. Казвам се Михаил Стойнов и съм заместник министър на електронното управление. Удостоверим машините за електронно гласуване. Аз също нося персонална отговорност за извършения процес. Целият процес, най-високата титла имам аз.